питам така. Влюбен ли си? Аз съм влюбен, да. Жена не, но съм влюбен във всичко, което правя, което ми достава удоволствие. Което ме... И? Нуждата, която ме кара. Кво е това? Кое е? В момента, кое е това? Изкуството, общо взето. Казано. А добре, което хваща най-много в него? Самия творчески процес или крайния резултат? Ми то, да. Той двете си хванат и ръка за ръка. Защото е търсен. Първото ти е творческия процес е удоволствието, което изцяло получаваш вътрешно, това, което правиш, това, което излизаш от себе си, а другото вече да излезеш на сцената, което може би е да е една идея по-хубаво, да излезеш на сцената и да видиш вече любовта на хората пред теб, това, че пеят твоите песни, нали, да, това е възвръщаемостта, нали, ти даваш и получаваш. Така. Ти говори за тази енергия, земедай. Да. Да. Общо взето за ние го правим за хората това нещо. Както и за себе си, разбира се, но крайният. Вече крайното нещо е това, че не искаме да стигнем до тях. При теб как е? Мене концепцията малко в момента ми обягва на влюбването точно го представлява, но бих казал, че да, ще го обърнем. При тебе ще го обърнем. Ако става въпрос за музиката. Да не гледаш да не обърнем по телото. Ако. Сега ти взема музиката и отутре няма в твоя живот. Лошо. С какво ще заместиш? Как ще се изхранваш? Душевно. Нямам... Отговор. Нямам отговор, да, по проста причина, че нали не... То, нали, човек няма отговор за доста неща, докато не се случат. Пълен шок ще е това. Да, и няма да се получи добре. Ще е празно доста. Звучи като... Малко като концлагерите на времето. От днеска доктор утре в... Звучи като новия албум на Hello Black Exile, който се казва Дистопия, което означава антиутопия на български език. Там ли го потърсим в Кристофон? Антиутопия, да. От визуалния контакт, да, визуалния контакт. Да, попита се очи какво да отговори. Изпотих се. Добре, ти биеш ли ги в лево, защото така постоянно се допитват към тебе. А, не. О, аз се допитвам до него никога и в момента се обърнах за друга цел. По-често аз се допитвам до него даже. Е, по езика са много ясно стане да ги пиеш. Той който е дълъг, сигурно гориташ в кокълчетата долу. Не сме сме виждал да си. Имаме перфектна хармония помежду си и до сега не е било... А кой е това, който най-много ръчка дайте да действаме и кой е това, дето най-много се потрива от вас там? Всичките седем да кажем, ай, може ще го изключим, защото той е когато има за него работа, нали така? Да, той си е сериозен. Да, абе всички са с огромно желание още за това. Абе не може някой да не е по-мърда от другите. Сега, аз като казах мърда, ти няма да искаш да кажеш дума. Не, то не е до мърда, е до липса, примерно на време. Нали? В смисъл някой настоява, защото работят. В смисъл теб или себе си. Общо взето всички искате да действате, добре, имате възможност, кой се имате една добра база. Кой се разсеява малко повече? Кой се разсеява малко повече? Другите, да. Сигурно се сетиш. По-малките участници. По-малките, да. По-малките участници в лейбъл. Те си малко разсеяни, да, ама нищо. Те са влюбени, не, не може. Те са влюбени. Те са влюбени сега със сигурност в възрастта. Но огънят си в тях и гори с пълна сила, така че няма проблеми. Просто се наслаждават на живота си, който не винаги е в студиото. Кой е бил най-якия лайф, на който си бил? Тоест на сцена, не като публика. По-скоро не кой къде, ами с кого, да кажем. Има, още като бях малък и като си бях крил с моите хора от кучетата, между другото поздрави на всички тях. Тогава подгрявахме Delinquent Habits в Озопол. Много ниски как мина. В смисъл имаше супер як фидбек, хората адски много се кефиха, имаше ръце по сцената. Просто нещо, което реално не съм го усещал тук като фидбек. А ти като цяло мъж е много изразен на сцена, с тази липса от страната. Не съм малко, да. Има достатъчно. Еми аз 15-16 години, общо, даже не глупости, 13 години, значи. И да, 18 години близо вече. Ама 7-8 от тях. Не, аз в Плевен дори бях супер ден, аз организирах хип-хоп партита, беше страшна луница, смисъл, бях много ден. После изведнъж ми стана супер тесен града, казах си, ще ставам рапър в София, няма начин. Дойдох насам. Не много хора знаят, че не си от София. Да, Плевен съм родом, да. От 8-ма кола живея тук. И така, преместих се насам, преминах през някакви интересни неща. Свързах се, в смисъл стана така, че се събрахме с моите приятели от кучетата.
тогава много яко детство. Имах много яко детство благодарение на това, че бях с тях. Аз като цяло винаги съм бил най-малкият в групата. Те се грижили за мен. Цялата схема беше с идването ми в София, стана по връзка на това, че Силвия Кацарова по някаква причина се беше свързала с нас, с мен и с Дули, той също от Плевен. Ние тогава си движихме заедно много. Дули? И, да, Дули. И дойдохме насам, записахме 2-3 парчета в нейното студио, тя вече вадеше договори да подписваме, страшни обещания, ще ни пишат по вестниците, каквото искаме да се изфабрикува, ще се пише, вчера си бил в затвора, няма проблеми, ще го напишеме, имиджът ти ще е железен при нас. До момента, в който ми каза, че обаче името ти ще е Ники Синото око. Много индианско това, бе. Си, си. Това коя година? 95. О, тази история, тази но как да е благодарение на него? Знаех частично само. Просто исках малко да осмисля прекараното и време тук. Защото беше, кой знае колко забавно. Да, да, в крайна сметка. Малко басилното око е яко. Да, но поне да бяха сини. А става просто пък благодарение на нея. Имаше една банда, която запише в нейното студио, Попкор си казаха. И те един ден казаха, от се познеси много яки рапър, че това много яко студио. И ме заведе горе на 17-ти етаж. Аз влизам в някакво студио, аз въобще такова нещо на живо не бях виждал пикчета, беше, не знам какво ми си. Особено за тогава. Да, особено за тогава, да. И направихме едно парче, на следващия ден вече си беше ясно, че сме си заедно и така. И така, там прекарах детството си и съм много доволен. Това в НДК ли говориш? Не, НДК, то стана на много късна степен. Смисъл, това в началото си беше в Дървеница горе и мените. Да, точно, че аз помня. А, после го преместиха в НДК, точно така, да. И така. Добре си поживяхме с тях. Ама ти не си е поправил, че ако е сивото око, ще е по-добре. Как и тръм си. Това диша, аз съм тръм си. Това не е за мен. Тръм си. А Дули остана? Явно не, щом чак сега проби. Май не. Е, явно не. Май не. Тя ги е искала... Да, точно може да е Дули, а не червената глава, примерно. Нещо от цялата. Примерно да стане. Червената главичка. Добре, чай да се върнем пред тебе най-якия лайв сято в Чехия, не? Който съм излизал ли? Да. Този се нарежда в топ 3 със сигурност на хип-хоп кемпа. Имаше един много як на който беше цялата история, беше много як, защото беше на Psycho Ram с Be Real, на който ние подгрявахме и беше на Cacao Beach, което така е сцена. Какво ще бие ти с кой? С Sophie Finest, т.е. DJ Crew-то, тримата бяхме тогава преди тях и беше доста нестандартно изживяване на сцена като Cacao Beach, да има такъв сериозен хип-хоп концерт. И беше много доста приятно, забавно, интересно, различни хора имаше и в 3 часа сутринта от Свети Влас тръгнахме за първия хип-хоп кемп, на който бяхме, който беше преди 7 години, 2009 година, беше долар. И да, имаме и други ден, но обзе тия двата се открояват. Ти си ти останали? Да, да. И тази година, да, хип-хоп кемпа беше наистина интересен експириенс. Добре, как разпускате двамата? Спя. Като защото, копере. Защото по принцип, като да. Като котка, реално. Защото по принцип, да. По принцип не, няма много време за спане. Пък като имам такава възможност, доста се подпускам и то тялото ми общо взето май го иска. Защото не мога да се боря с това. И ти ли така? Както днес, примерно, станах в 4 часа. Да. Може би спорт и сън. Аз си легнах в един добра пример. Комбинация. Спорт какъв? Спорт и сън е добра комбинация, определено. Какъв спорт? Аз по основно футбол и баскетбол игра, но като цяло си правя и гледам да си измислям някакви кардио упражнения ежедневно, ако няма да ходя да игра някакъв колективен спорт. Поне разходка. Да, еми да кажем. По-скоро high intensity, нещо по-сериозно high intensity. Не съм сигурен, че е този момент. Ето сега ще сте съм без замаха. Не, такива не се занимавам. Добре, с тези, това няма по-добре. Любимото ми пите е кое? За алкохол ли върнеш? Да, върнеш? Да. Добре, аз малко отскоро пия като цяло, преди това изобщо. Веднъж ще наложиш да кажеш водка с Red Bull вече. Само водка с Red Bull и примерно след 6-7 Red Bull вече гледам, че трябва да се разнообразява с нещо, защото нещата
почва да стават малко шейки. Много такива... Кофеини. Да, и общо взето някакъв джус. Нещо. Така. Водка само опия, да. Тя ме поддържа енергичен. Ти поркаш? Да, да. Определено пия, мога да кажа. Даже точно след малко ще ми покаже как го прави. Да. Общо взето, да. Какво мислиш да има в чашата? Бира ще изпия тази вечер. 6000 литра. Бира. Добре, бе, и какво? От твърдото? Не, пия, обичам да пия. Примерно коняк обичам да пия. Сега зимата особено. Коняк обичам да пия, да. Но бирата бих отличил, защото най-ново съм ми обърнал внимание и като цяло ли хората я... Цениша. И я пият, нали, като малко всеки пие бира. Аз не че... Всеки пие бира, всъщност бира, нали, готино е да, в смисъл, има хубави бири, наистина да се поинтересува. Той наистина ще цените, аз честно, не че го запоставям нещо, но друг човек, който да е спия толкова бира пред мен, не познавам реално и общо взето не го трогва това с бирата изобщо това. Водичка му. Да. Супер цена, аз се оценявам брутално, както и много аз, други. Аз харесвам, между другото, аз бира така в компания с приятели не пия, обаче ако има нещо сочно за хапване, нещо месце, да. Задължително. И за това. Да, иначе да, не ми е толкова вкусно. Паузичка.